От Розвидим Вест продължава по Видим Вест ТВ в ефира на Радио Гама. Току-що от полицията потвърдиха информацията, която сутринта ви казахме. Малко се разминава тя от неофициалната. Прокуратурата и МВР са влезли в данъчната служба на община Видин. Няма задържано лице на този етап. Органите на реда разследват данъчна злоупотреба. Това е информацията, с която разполагаме към този момент. От снощи е започнало, от вчера всъщност е започнало разследването. Не е ясно дали е по сигнал и не е ясно дали има заподозряно лице. Ще търсим и общината в следващите часове. И най-вероятно още в новините или до вечера в предаването темите ще има повече подробности по този случай. Както ви